Здравейте, аз съм Иван и днес ще отваряме честове на Clash Royale. Ще отваряме Magical, Free, Crown и Golden. И се надявам на някое друго Legendary. Така. Започваме с първия Free Chest. 70 Gold. 1 гигант. Супер. 9 миньона. Втори Free Chest. 71 Gold. Още един гигант. И 9 кенана. Така. Golden. 198 Gold. 3 Fire Spirit. 8 Golden. Нищо интересно няма. 17 Spirit. И 4 Elixir колектора. Crown Chest. 478 Gold. 2 джема. 21 гоблена. 36 Royal Genta. Wizard. И Epic. Един мир. Фак. Айде. И Magical. 609 Gold. 23 Royal Gent. 24 Bomber. 27 Ice Spirit. 6 мини пеки. 1 Dark Prince. 13 Fireball. И 2 Gap. Shit. Утре може би ще отварям турнамент чест от 30 карти и ще има нов клип. Това беше от мене и довиждане.